Какво става, хора? Аз съм Ghost Rider. Тук с мене Ghost Front. Давай, ще играем на твой. Аре, в твой. Не! Свой. Твой. Оф, добре. Ще играем Майнкрафт. Пакет дижа. Музиката ни пречи. Краси! Махни музиката, или затвори прозорец. Ето. Тук сме, да. Сега Давид влиза. Ghost Front join the game. Къде си? Отвън. Вратата е запечатана. Зомбите да пуснете ли? Да. Но тази бе зомбите не може живея. О, бах, ти черния вампир. Давид, аз отивам за легла. Аз отивам за легла. Аз съм най-меч. О, има скелет. Fuck you. Давиде, арейте да го бим. Пречки имаш ли? Не. Ами имам дърво едно. Аре, трепаме скелето, бе. Внимавай! Ти го примами да те удра. Айди, умри. Пусна ми лък. Не, 2 стрели. Чакай, аз да лак. Едно дърво. Сноп. Мечкирка. Арабия, Турция, Ориента. Така. Ghost Front. Искам да ти кажем нещо. Ева, търсим овци за лего. Днес може да сме петима в Майнкрафт. С Shadow Killer Шаламанов нещо ни иска да дойде да снимаме. И може да го замести... Как ще е името на това, бе? На Мони? Добре. Крив. Крив едно. Не. Ще е Не, Джокер Арми. Ташо. Ари, аз идвам да. Борис ще го духа. Аз съм вътре в къщата. Ой, ти зовс. Ево сме ли? Dragon Ball Z. Аз ще направя малко торч. Те две шарткол го оставям вътре в печката. Ако ти трябва нещо да печеш. Кено преторчо. Не такова, аз имам торчове, бе. Остави бързо това. Бързо, бе. Нека да го често. Не в често, бе. Печка. Да. Не, в често имам моби нещо. Хора, мисля после да играем Skywars. Оф май гора, омен ке е шартко. Аз съм гладен, бе, майна. Ако аз имам изпечени парджолки. Дано да не е зарязно. Пуф, не е било. Дай ми торчо. Не е било. Не. За какво ти става торчо? Долу има един торч. Долу. Един ден да ми стигне. Че сега слизам. Ghost Front с Ghost Rider. Ghost Rider. Ето тук разширяваме нещастник. Не напред от ти, нали има вода. Не е напред, бе. Тук аз майче вчера съм такова, не знам. Аз не тук. Майче са от тука. Чекай. Кунда ти го напу. Тая как ти пише Android 4.4.2, нали? Да. Android е по-хубав. И не ме мечете, чека. На Радка иначе ке стане мобзен, оти е 5-0. Кой? На Денис на майка. Може би утре като съм на училище ще дам на Найтов да види дали ще стане да ми оправя мобзен. И аз на Костадин Лазаров. Тоги. Тук има вода на чупойна там. Знам. Ghost Front, да търсим Diamonds. Ще търсим ли Diamonds? Ще търсим. Какво си намерил тук? Е така надолу купай. Аз ще осветявам.
Майка му, да види, чупи това, бе. Че ходим заедно да не е такова нещо. Да види, виж колко си прост, мен. Що? Много си прост. Днеска аз ще ходя да се пострижа, Янчо. Да. Си направи едно перо на глава. Не, две пера. Или едно перо, или две. Едно две. От сами. На мен сега чака, докато не ми се чупи кирката, аз няма да се качвам. Не ме ли скоро? На мен ке е скоро. Дай мас! Къде? За април. Ти къде си? Деби, вампиро, деби. Сега. Продължаваме надолу. Къвкаме. Айде! Аре, другия ни епизод е в Буркана Целана. Много слаб за Буркана Целана, бе. Нема може да оцелееш. Един час откакто съм се качил в Буркана Целана, аз съм играл на него, знаеш. Хора, мисля, че клиповете са по 12 или 13 минути. На всеки мой клип ще има първо интро. Моята кирка има. Не, има малко живот в нея. Но не мога да се разчита на нея. Но това се качвам да си направя налеко. Мак да видя нещо, ще видим тук. Гарантия давам, че ти сега ще си... не, ти ми следваш имаш. Аз съм сега на теб. Това сме го направили като пиедестал. Да видя какво е пиедестал. Знаеш ли бе, мен? Не знаеш бе, мен. Правим една кирка и захватаме работа. Много. Бегай, аз съм за тебе. Бегай. Че да ходим заедно, бе. Да видя, аз имам после идея, като се съберем и ако играем и петимата, си направим някъде като плаш. И 4-мата. От 4-мата и ти ще го има. Ти ще го стримаш. Да бе, вчера нали го беше стрил. Значи, утре може да игра с Найтулф и Пепката 2 в Ендър света да убиеме дракона. И аз ще игра с тех. И ние ги играем след като ни свършат часовете, да виде. Чупих вратата. От тебе ли е вратата? Аз съм бил. Уили нига. Вижте вчера какво написах. Колибата на тримата глупаци. Уили нига. Защо бе 4-мата? Аз ти Shadow. Ама нали вчера играхме само аз ти и Shadow Killer, бе. А Ghost From качи много клипче на Dream League, както и аз. Дето го бия. Не, дето сме равни. 2 на 2. Той 2 гола от фал, аз 1 гол от фал. И едно статично положение. Да. Иде с мене, бе. Давиде! Къде се запати на там, бе? Просто ли ми името? Аз имам идея по да си направим нещо като фермичка. Верно. За да може да си вземем житни семена. Или какао бинс. Но какао бинс трудно се намират, тъй че... Не се удалечаваме. Хора, мисля това да е край на този епизод, Само да се върнем вкъщи. Да. Значи всичките ни епизоди ще завършват или като намираме диаманти, или да се връщаме в нашата проста тъпа колиба. Мале, чакай малко, аз се изгубих. Не съм се. Аз сега се атакувам по това. Едно тук съм идвал аз. Оно се личи. И нашата колиба е на 1-2 см. Ти в колибата ли си? Аз съм за теб. Вече съм на плажа. Хора, очаквайте скоро нов клип на мен
на Ghost Rider, на Ghost Front, на Shadowkeeper Шаламанов и на Кридио 1. До скоро. Не, това бе баг.